И здравейте хора, аз съм Мизреждърки. Тук броиме. Къде? Хубаво хора, започна клипче. Ви брал на тебе. Едно, Учи. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. През аз си знам тайното място. Да. Фак. Нали знаеш, че те, които гонят, не шифтват? Аз не шифтвам. Скачай. Скачай. Стой на Скачам. място и скачай. Скачам. Аз не ти виждам името. Не знам, аз скачам. Вау! Аз не ти виждам изобщо името. Виждам на някакъв си. Името, което е много, много дълго. А твоето не виждам. Чакай малко. Вало, шифнал си. Не съм. Ето, виждам го. Той се е видя отдали. ли сега? Вече не те виждам. Няма как да не виждаш. Аз шифтвам само за да не падна от блок. Пул за мен. Аз се затабих тук. Аз се заплюх. Не шифтвай за такива. Човек, аз се затабих на края на мапа. Еми скачай. Какво да направя? Кой ще стане като скача? Еми ще се спалнеш на... Можеш и... Оф, ще скоча от мапа. Да. Защо ти ми викаш скачай? Представя, разбрах къде си. Не беше шифнал за секунда. Не, напротив, аз през цялото време шифтвах. Явно ти се бъгнал, защото ти видях името за секунда. Не, наистина ти го видях. Аз знам къде си. Окей, ма не ме издавай. Е. Коничила. Чакай, как е на японски довиждане, защото аз знам само добър дет. От деда знам. Бат Пешо. Али е да научиш японски. Не, просто го чух от един филм. Коничила! Чакай, искам да видя там. Валя, открадна ми идеята. Не е тук. Валя, скачай. Това място никога няма да го използвам. Да. Аз шифтвам за да не падна от блокче, да знаете. Добре, аре, Валя, търси го. Аз ги търся. Да, на края на мапа. Не е там. Не съм там. Аз ще отида при Преси. Не отивай. Спокойно, шифна. Качва се. Аз ще го гоня. The fuck? Гони ме луд. Представя, ако паднеш от мапа, ще се спавнеш точно там, където се заплюва. Да. Виждам къде сте ви. Гадно розово нещо. Гадно розово. Нещо. Да. Как го прескочи? Представя, газ. Виждам бе къде си. Ще го гона, докато махай се, гадно розово. О, видяхте! Мистер Шарк е заплют. О, хора, отивам. Хора, аз ще стопирам за малко клипчето. Аз съм. Майк. Пауза. И хора, в момента паузира. Какво ме гледаш? Паузирах и аз ще броя. Това розово нещо. Розово грозно пувкало Кайли с устните на Кайли Дженър. Добре, брой. Окей. Напиши Кайли Дженър. Брой. До 20. До Уно. 10, до 10. Не, До до 8. 20, до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Аз никога няма да ме научиш. Ме ще ме намери от раз. Пресаве! Аре, тръгвай! Чакай. Някъде. О, какъв пазалъкче зад сламата. Или пшеница, какво те там? Добре, аз ще боря. Изчакай. Ама чакай, трябва да ме намери мене. Да, ма казвам, че следващата игра ще боря. Валя, аз ще търся. Ама не му казвай, ако ме намериш къде съм. О, здрасти. Кажи му, че Пуза Валю, аре, Валю. Валю, Под не, моста. аз броя. Валю, кажи му, че се смее като будилче. Да. Аз съм. А значи съм известен. 2, 3, До колко бориш? 4, до 20, 5, 6, 7, 8, 9, Awesome, косъм. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 19, 20. Та-на-на-на-на-на-на-на-на. Та-ра-на-на-на-на. Джон Сина. Ти-ти-ри-ти. Та-та-ра-та-та-ра. Та-та-ра-та. Колко са мен? О, то се знае. Ще го забавя. Поза мене. Не, Аз се заплюх. не е вярно. Аре, камък, новица, хартия. Камък, новица, хартия. Аре, в чата. Аре, в чата. Не, ти брой. Сори, ама. Аз се заплюх. Да, ти броиш по правилата. По правилата аз не броя, защото аз преди броях. Ние играме по правилата. Аз се заплюх. Аре, камък, новица, хартия. Се заплю. И как ще го правите в чата? Лесно. К, Н и Х. Аре, Лукче. Ама, не, ти ще броиш, аз няма. Ако си такова, бебе, аре. К, Х, Н. Аре. Не, ти ще броиш. Три Сори, от- ти си наред. 3 от 2, аре. Драги зрители, виждате. Ох, Не, аре, аз бе. няма да играя. Не, че няма да играя, че ти броиш. Преси ти бориш. Окей. Броя. Чай да дойда. Иначе аз се заплюх. Да, сигурно. Аз се заплюх. Валю, кажи му, че аз се заплю. Наистина, аз гледах отстрани, ние сте първите за плюс. Кой първи отиде до стената? Аре, кажи ми. Никсата. Да, точно. Да, И затова точно аз не го видях зад мене. Аз минах. Не си го видял зад тебе, защото той беше пред теб. Не. И не съм го видял и пред мене. Аз бях и тука. И той е бил зад мене. Просто Да, сигурно. Сигурно. Окей, значи аз съм сляп и не виждам пред мене. Пред мене имаше нищо. Това си е вярно. Това си е вярно. Просто Добре, брой. Да, брой, стига си. Окей. Ще броя. Аз в момента броя. Не, брой. На ум си броя, аре. Не на ум. Сори, броя си на ум. Не на ум. Никой не 15. 20. Така. Ту-ту-ту-ту-ру-ту. Сега. О, здрасти, Никса, на най-смотаното пузалъкчо. Да, като тебе, Да, поне аз не се крия там или зад дините. Да, сигурно. Аз не се крия. Вано млъкни.
Ако го намериш въобще, защото доколкото да го знам. Защото аз вече го видях. Валю, нали минах покрай тебе за малко? Да. Ту-ту-ру-ту-ту-ру. Аз за... Това място много пъти се крие и ми е много смешно, като тръгвам да тичам. Някакво мистер Шарки ме гледа Спайдърмен. Давай Спайдърмен, бе, давай. Не, защото аз... по-скоро ти като се беше скрил там и като искаше да се заплеш, аз бях почти там да се заплеш. И човек те гледа нещо като Спайдърмен. Беше върху дървото. Окей, Лукчо, аре. Аз трябва да прекъсвам. Що? Защото трябва да ходя на тренировка. Аре. Валю. Окей, чао. Какво? Къде отиде? На тренировка. Не, бе, Ти ти си. къде отиде? Аз съм зад теб. О, аз бях вътре в него и се чудех той къде отиде. Ама мислех си, че това е скрит. Да, бе, знам. Аре, отивай. Ти още ли снимаш? Да! Добре, айде. Минали са 14 минути след... Се редувам. Аре, Айде. ами значи си ти. Аз броях. Аз съм. 1, 2, 3, 4, 5. До 10. 6, 7, 8. Д, Е, В, Е, Т. Д, Е, С, Е, Т. Кой пред мен, кой за мен, кой двете наистина. Ръмжи, 1, 2, 3, отваря маш. Ръмжи ли каза? 3 пъти Не. ръмжи. 1, 2, 3. Ай. Ня. Не мога. Няма да го какво. Татара. Чакай. Аз съм Джон Сина. Джон Сина, тата! Видях така падна в Не, водата. трябва после да ме видиш. Татара. Излязох от нищото, аз съм... Не! Не! Чакай. Ей, хора! Аре, чао!